И здравейте, хора! Днес играем малко Skywars. Да виждате колко човека останахме. И клипа няма да е много голям. В момента испански сервери ще го има долу в описанието, IP-то му. И там някакъв предвижда се оттам, дойде, скочи, приби това вижте от никаква броня, вижте каква броня си направи. И дъма меч даже. Опа. Там. Ой, пуша маци. Махай се, въдъс. Цели това? Не мене. Пати го дупето. Ох, сега коша правя. Ох, че и крив това. Оле-ле. Кове. Въдъс. Оф, не знам. Му скоча на ония. Той ще ме уби. Не знам, 4 човека сме. Не виждам четвъртия. Явно в момента обикаля островите. Или седи на неговия АФК, да я знам. Някакви глупости. Та бързо. Бягай. Долу. Сега там ще го бутне. Опа. Опа. То се качи горе и става опасно. Не съм ли гладен, бе? Eliminated. Дет матч след 30 секунди. Май. Не знам. Да, май. След 30 секунди. Motherfuck. След 10. 5. 3. 2. 1. 14. Айде му са малко. А сега... Това ще само че там да ходи. Няма да успя да го целя. Ах, минал гадно. Добре, мисля да ходя към улицата. Той без това е там долу. Стига, то сме уби. Нищо, правя последна игра, ако продължа твърде много, ще я прекратя. Или епизода ще е на 2 части, охо, от къба са влезли. Така. Това ми изглежда... О, той също съм го играл на един български мап. Български сервер, не обърках. Той много макеф. Там 12 човека сме. Нямам обаче жития. Така. То сега трябваше да влезе майната ти. О, супер, до мен няма никой. Ти са бая даже, които няма тук до мен. 1, 2, 3, 4, 5, там и още. Почват някъде там. Добре, 14 човека. О, добре, този влезе там. Ей до мен. Ай, там ме притеснява. 10. 9, 8, 7, 6, 5, 5, 4, 3, 2, 1, почва. Аре бе, брат! Добре, хора, ще спъркли и като почнем ще се върна. Добре. Хора, вече би трябвало да почнем. Има някой до мене, майка му стара, което ме притеснява. Не знам, горе имаш ли чест? Ще не видя. Не. Давай, давай. Аре бе, брат. Той е в кой. Цензор не знам. Никаква хубава броня. Много зле.
Тук вече някои ще се убият, там някой умря и останахме 13 човека. Единайсет. Аре, брат, ама него е там долу, бе. Там долу. Това е явно ще запомня. Може би. Има някакви гащи. Много зле. What the fuck? То с какво ме удра, бе? Опа. Айде още малко ще изиграем. Последна игра. Спирам клипа и като почнем се връщаме. Хора, почнахме. Току-що. Та виждате какви простоти ни даваха. Тук има един обаче капан, който е много гаден. Тук, виждате, има TNT долу. Аз ще се пробвам да взема някои неща, път ми трябва. Някой идва ли? Защото ми се чува. Някой идва. Брат, как се на другите им дават хубави неща, не на мен? Бягай! Бягай! О! Не вземам. Там поне взех нещо. Армор взех. Така. И да видим он е там. Този брат бая нещо си набрал. Ни гаща долу добре, пък аз имам. Ами такива де. Пък аз имам. Айде. Там някой се предвижва. Не има. Вижте. Ето. Вижда се и там. Просто аз гледам къде да го видите. Оле, мъж стреля. Давай. Арде, качу се в майка. Пока е там. Сега ще я видя с нея. Ама стопка на макив там. Сега да видя тая. Колко яка са ми. Слава. Fuck you bitches. Ui, точно му стреляли, бе. Аре, бе, лайно. Аре, бе, лайно. Хора, мисля до тук да свършвам клипа, няма да видите тази част. Та много време ще стане, 10 минути ми макса. Та абонирайте се, сега ще кача Survival от вчера и до скоро.